Как направих маникюра за 58 минути и моделът, който си избра моята клиентка. Ако ви е интересно, останете до края на видеото. Свалям си старият материал. Аз лично винаги свалям старият материал почти до максимума, за да може да имам тънък нокът. Не оставам гел върху ногтите на клиентите си, тъй като искам да имам нов и тънък материал. Почиствам си добре кутикулната зона, изрязвам си кожичките с ножичка, за да имам една идеална почистена кожна гънка. В случая си слагам базичка по този начин, по малко количество и се разпределям с четката, за да мога да стигна максимално до кутикулите и синусите на ногтя. Ако може да се досетите в момента какво правя, ще разберете, че моделчето, което се избра моята клиентка, това е вграденият френски. Използвам си тук деталната четка и четката на Дарк като цяло и си фиксирам с фенерче, за да може да не ми се разтече, за да не мога да направя всичките 5 ногтя. След което си взимам геловете на Славянка. Отскоро работя с тях. Все още не е дошъл клиент, който съм поставила гела. Изчаквам да видя как се държи на нокъта, но като консистенция и като цветове на мен лично страшно много ми допадат. Тук на единият нокът моята клиентка искаше да има и лек брокат, така че използвам и този гел също на Славянка. В този случай с електрическата пила направо си заглаждам нокъта, за да мога да стане по-бързо и супер лесно. Оформям се леко с пилата и ще използвам и топ лака на Славянка. Когато го нанеса и се полимеризира, наистина има много силен блясък. Както казах, все още не са дошли клиенти след 3-4 седмица. Използвам пяната на Мирелия. За мен тя е вълшебна, хидратира мигновенно кожата, подготвя я за фотосесия, както се казва при маникюра и изчиства всички несъвършенства и кожни гънки. Мирише уникално, така че който не е пробвал тази пяна, препоръчваме наистина с 2 ръце. И другото, което препоръчваме, моля ви се, когато нанасяте, дали ще е крем, дали ще е масажна свеж или в случая пяна, нанасяйте на клиента без ръкавици. Нека да усети масажа, нека да усети удоволствието от това да направите финалният масаж по този начин, без ръкавици. И модела, който направих на моята клиентка, ето го вграденият френски. Едното пръстче е с блясък, както ви казах, така че пишете в коментар, харесват ли ви ногтите, които направих на моята клиентка за 58 минути.